Здравейте, фенове и варненци! Ние, футболистите на футболен клуб Спартак Варна, заедно с феновете от Трибуна Сокол и с Районен център по трансфузионна хематология искаме да споделим нещо много важно с вас. на 20 октомври от 10 до 12:30 на нашия футболен комплекс ще има организиран медицински пункт за дарение на кръв. Това е част от инициативата на клуба "Дари кръв, спаси живот". За нас, футболистите, феновете са вдъхновение и сила. Затова искаме да направим нещо, да помогнем на тези, които истински се нуждаят. С даряването на кръв всеки един от вас може да бъде герой и да спаси живот. Имаме още добри новини за всички решили да дарят кръв в този ден. Фенове и варненци, присъединили се в кампанията, ще получат 20% намаление за всички артикули в нашия фен магазин. Затова, ако искате да направите нещо добро, то нека го направим заедно. Очакваме ви на 20 октомври заедно да дарим кръв и да покажем солидарност към нашия град и нашия отбор. Спасяването на живот е в ръцете на всеки от нас. Благодарим ви, че сте част от Спартак Варна и че заедно можем да направим света едно по-добро място.